Радо, какво правиш тук? Нищо. Нямаше нищо да прави, седнах и тук на сянката. Искаш ли да се разходим? Да, няма проблем. Ей, брат, знаеш ли от колко отдавна искам да те питам? Ти кой харесваш? А ти кой харесваш? Добре. Така иначе, как си, Радо? Добре, а ти как си? Добре. Ти знаеш ли, че новия сезон на Brawl Stars излезе? Да. На тебе коя ти е любимата игра? Mortal Kombat. А твоята игра коя ти е? Моята е Геометри Даш. Браво на тебе. Ти знаеш ли в Brawl Stars колко купи съм? Не. 1000 купи. Аз съм повече от 1000. Колко? Повече? Играта Pixel Car. Да. Ти кой левел си? 56. А ти кой левел си? 22. Знаеш ли, че аз имам Мерцедес, а ти каква имаш? BMW. А ти колко коли имаш? Аз имам само една за сега. И аз имам само една. Браво. А ти знаеш ли, че в Pixel Car какви силни коли има? Да. Например? Audi RS7, Toyota, Supra, BMW, Mercedes. А ти знаеш ли, че моят приятел стана 1000 левел? И аз 100 левел вече. Интересно ми звучи. В каквото бива теб? Мен ме било в спорта. А теб? В пичека. Радо, ти като пораснеш каква кола ще си вземеш? Супра, а ти? Мерцедес. Ти знаеш ли, че Мерцедес е много бърз? Той е някъде към 1000 и няколко коня. Има различни видове Мерцедеси. Да Аз си взема много скъп Мерцедес, дето е с таблето от тук отпреде. Знаеш ли, а ти супрота с колко коня, знаеш ли? Не знам, но ще се науча. Мисля, ще разберат. Ти знаеш ли, че супрота може да мини БМВ-то? Да, а ти знаеш ли, че BMW-то може да мини Мерцедес? Не. Вече знаеш. Ей, брат Мариане, много ми беше интересно да говоря и да се разкарвам с тебе. А на теб? Да, беше. Искаш ли още малко да се разкарваме? Да. Говорим за спорт. Да. Кой ти е любимия спорт? На мен е бягане, на тебе. Футболът. Искаш да бягам? Да. Ей, брат Мариане, искаш да седнем и тук на сянката? Да. Добре. Брат Мариане, на тебе коя ти е любимата храна? Спагети. Радо, на теб коя ти е любимата храна? Пица. Вкусно. Благодаря, че гледахте това видео. Лайкнете. Абонирайте се. Споделете канала за повече. За това са приятелите.